Отиваме сега на живо в Стара Загора. Незаконни ромски постройки в ромската махала. По план трябва да бъдат съборени днес от общината. Много полиция, много крясти, много викове. И то пред кмета на Стара Загора. Вероника Димитрова следи събитията там. Какво става? Добро утро от сутринта. Тук е изключително напрегнато. Стигна се между сблъсък между жандармерията и ромите тук в квартал Лозенец. Ние снимахме след малко, предполагам, че ще имаме възможност да пуснем това. Тук тази жена с синята блуза пострада. Госпожо, добро. Само че жандармерията тук малко. А нова телевизия. Дайте ми какво стана с вас. Какво стана? Ами кога да бутнаха на полица... Ето виж кой правят. Бутнаха на полицайци. Казах господин Мета, че няма да наудират полицайци. За какво го правят? За какво прибиха ми кръста? Прибиха ми ръката. Защо? Пред господин кмета как може да стане това нещо? Нали, да съборят невинни семейства. Как може? Господин тук кмета, тук е бе. Да дойдете да ме защо? Коя къща живееш? Тук съм, голямата къща. Голямата къща съм. Мама, твоята не е барака. Не е барака, къща е барака. Просто нямаме бараки тук бе жена. Защо не разбирате, че бараки нямаме? Тук са масивни къщи, госпожо. Не гледаш ли какви големи постройки има? Как може да се развалят? Да са големи, да, да сме ромско гето. Не сме ромско гето. Плащаме си тока, имаме ток. Нямате документи за къщата. Нямате документи. Защото нямаме, защото кмета не каза, че ще ме озаконява. Да, ви го кажа. Той се закълна и в църквата миналата година. Той иде в църквата се закълна. Защо Живко Тодоров, господин кмета, да се обърнем към него, като кмет на Стара Загора? Да, дайте при нас. Защо? За какво се плаши? Той беше тук преди секунди, обаче полицията му каза да отиде по-надалеч. Аз го повиках сега. Да дойди да ни кажи. За какво ни събаря? Крали ли сме? Убивали ли сме? Изнасилвали ли сме? Наркотик ли продаваме? Цигари ли продаваме? Защо? Просто не знам мотива е какъв е. На бежинците осигурявах сгради. На бежинците дава сгради. Защо на българския народ ни дава? Тази постройка там я събориха преди секунди. Виждаме тухли от нея. На кой беше тази къща? Там. Нямаме хулиба. Развалиха си къщите. Защото да ни пречат за големите масивни постройки, госпожо. Зато и сами се развалиха, което са колиби. За да стоят... На моя адрес, на моята къща, как са ми дали адрес? Адрес на регистрация. Имам си партида. Аз искам да видя документ от София. Подписи от София. Той е решил сам със себе си. Дошъл тук да натабаря. Страха, че няма да се барят. Ето, дадаха ми адрес. Кога в църквата ли, когато ви е казал? И в църквата, и тук са идвали. Ето, срещу какво ви е обещал? Срещу какво? Няма да се борят. Обещава господин кмета. Гласувахме, да. Защо гласувахме на него, като дойдат начало? Знаете, гласувайте на мене, няма да вас събаряме. Няма да закачим. А сега какво направи? Обратно се обърна. Добре, нека сега да видим атмосферата, която снимахме сутринта, сблъсъка, за който ви споменахме, между жандармерията и ромите. Нека да го видим. Господа ви накаже, Господа!
това, вижте, вижте! Вижте го! Защо отряд? Защо отряд, че бе? Защо отряд, че? Защо отряд? Защо? Няма право! Няма право! Да, това беше атмосферата, която снимахме преди минути. Тук има преграда от жандармеристи и полицаи между хората от кметството и между самите роми. Ромите обаче искат да разговарят с кмета, само че той не минава от другата страна, защото така казват, че е по-добре от полицията. Какво искате да му кажете? Ами да дойде тук да го питат хората за какво става това въпрос. Миналия път... Извинявам се. Не се обръщайте към нас. Обръщайте се към господин Живко Тодоров, дето не е купувал в църквата с едно кебабче. За какво купувал с едно кебабче? Ами да причели гласове, да е още в мандат. Да, всъщност искате да кажете, че ви обещава да ви узакони. Ами да. Чакай малко. Господин кмет, елате ли сам? Не се кризат полицаите, кмет, ела ми, обясни какво става. Ела, защото той няма да дойде. Ела тук. Къде го? Къде го? Господин Мечи, искам обяснение. Искам обяснение. Лично искам към мене обяснение да ми се даде. За какво така постъпвате с нас? Искам обяснение. Защо? На какво основание се дължи това? Къде ще върви този народ? Искам... Имате ли къде да отидете вие? Моля? Имате ли къде да отидете, ако се борят вашето? Няма, освен при него да живее в негови апартамент. Не знам къде той живее все пак. Искам обяснение. Имам и регистрации. Имам документи за ВИК-то, плащам ли лична карта? Вкъщи е личната карта. Тук живея от 20 години. Кажи ми къде ще ида с моето семейство. Аз съм 4 члено семейство. Живея в една заборетене, ти ще миниш, ще ме забориш. Кажи ми къде ще ида аз. Нека да кажа. Вижте, закона в България трябва да се спазва. Без значение... Колко са незаконните постройки точно тук общо? Ми, няколко стотин са незаконните постройки. В момента... Не, обаче закон... казват, че сте им обещали да ги узаконите в църквата, дори срещу едно кебабче чухме, за да гласуват. Нещо. Няма ли? Няма подобно. Аз съм свидетел, дори сме се купили щима за едно кебабче, за едно кивче, за да гласувам за вас. Курбани! А? Защо? Бихте ли ги за едно кебабче? Защо сега? Защо сега? Защо си го позволили това да стане? В момента това не е вярно. Защо да не е казвате от тук нататък? Значи моята дума срещу твоята, защото ние нямаме права, нямаме закон. Какво ще се случи с тези хора? Предложили ли сте, например, общинско жилище? Нека да тръгнем в същината на проблема, да не се занимаваме с животни неща, кой какво е казал и какво е рекал. Няма да стане. Това, което в момента се намираме територията, е парк Борова гора. На тази парк Борова гора не може да се строи нищо. Ето, в момента виждаме, че събарят и другата постройка. Вчера видяхме как собственика на тази къща разчистваше керамидите. Да, слушам ви. След като се намираме на територията на парк, в него не може да се строи абсолютно нищо. Ние сме предприели мерки веднага след като започна сегашния мандат. В рамките на закона, знаете, че се промени и закона, който даде възможност на общините да контролират незаконно строителство, което беше в правомощията на РДНСК преди. И ние сме подготвили заповеди за събаряне на тези постройки, които няма начин по който да бъдат узаконени. Няма кмет на света, който може да ги узакони, защото законодателството е такова. Добре, така, че закона е еднакъв за всички. Виждаме бараки, по-малки къщи се събарят. Разбрах, че и по-големи. Точно така. Не се прави изборно, а се прави чисто принципно с първите 55 постройки, което представлява първата част, която е най-близо до парка. Не може да допуснем да се запали и парка Язмото, за да се вземат мерки, тъй като всяка година ромите, които живеят в тези незаконни постройки, палят гората и сичат незаконно и дървесината. Да, имаме карта 2004 и 2013, какъв е проблема, как който изглежда гората. И този проблем пада върху кмета на община Стара Загора, защото всички хора се обръщат към него да решава тези проблеми. Ние можем да го решим едва когато въведем закона на първо място. Подобни неща за кебабчета, това сме го чували много пъти. Аз го чух, между другото, вчера от това може да се провери. Вие ако направите проверка в
резултатите от всички избори до сега, ще се види, че от ромския квартал гласуват за други кандидати, за други партии на НЕИ. Добре, за сега разбирам, че трябва да приключваме. След минути ще се включим отново тук с нова информация.